бих искал да допълня, освен това, което казах освен хората, които сме тук отпред, също така има доста други хора от Colliers в публиката, също може да се обръщате към тях включително с въпроси. Специално, примерно, господин Георги Киров, който е директор на нашия отдел за инвестиционно консултиране, който също ще може да отговаря за как се движат нещата от инвеститорска гледна точка, ако това също вълнува. Както Албена сподели, бихме искали да разкажем от наша гледна точка какво се случи през първото полугодие. Спомням си началото на годината февруари, когато си говорихме за какво очакваме да се случи. И даже излезнаха и няколко така интересни сентенции, като рестартиране на пазара, оптимизации и така нататък, които ги очакваме. В общи линии очакванията, които споделихме тогава, започват да дават конкретика също така. Във всички сегменти това, което можем да кажем, че обединява, е, че първите 3 месеца имаше една пасивност или по-скоро една наблюдаване и от страна на търсенето и от страна на предлагането какво ще се случва, какво предстои, дали сега е момента. Доста анализи се правиха, доста проучвания, доста следене всеки го, кой първи ще направи първа крачка. Хубавото е, че във второто тримесечие започна част от тези неща да се случват, не само да се следят, да се гледат. И бих казал, че към средата на годината вече имаме няколко конкретни примери, които дават индикации за това, че търсенето и предлагането започва да намира своя баланс на определени нива. Много е ключова думата индикации, защото не бих искал да излезе, че изведнъж вече сме разбрали къде е този баланс и почва пазара. Това го очакваме да се случи по-скоро в четвърто тримесечие. Тоест очакваме според нас едно по-спокойно лято от гледна точка на динамика. И съответно четвъртото тримесечие нашите очаквания са свързани с това тези индикации да започнат да стават малко по-масов феномен. В смисъл такъв да може вече да се говори за тенденции, за тренд, защото на този етап не може да се говори, може да се говори за конкретни и точни примери за това на къде се движат нещата. Защо това е важно? Защото когато тези индикации се превърнат в тренд, това обикновено е начало на едно ново движение, един нов цикъл, нагоре или надолу. Също така, нещо, което е изключително важно, е, че това също би било, когато се получи този тренд, много добър сигнал за всички инвеститори, които активно продължават в момента да търсят правилните покупки. Мисля, че там на идване с Георги точно си говорихме по този въпрос. Там намирането на баланса, къде биха могли да се случват сделки, беше по-рано се случи. По-скоро беше някъде... Да. Изненадах се от гласа си. По-скоро беше в началото на годината, когато се стигна до някаква индикация, къде би могло да бъде нивото на цени, на които биха се случвали сделки, но сделки не се случиха в инвестиционния пазар, поради факта, че инвеститорите също искаха да видят и все още търсят да видят едно стабилизиране във всичките сегменти, преди да направят последната сделка. Тоест в момента има едно събиране на голяма част, голямо портфолио
индикации къде седят продавачите, къде седят купувачите, горе-долу сближаване на тяхните позиции, говоря за инвестиционния пазар, но реално очакваме сделки да започнат да се случват по-скоро към края на годината, трето тримесечие, когато и инвеститорите, надяваме се, ще започнат да получават сигнали за новата тенденция.